на тази снимка. Виждате ли прилепа? Това съм аз, затова нося ръкавица, защото, нали, знаете, като човек работи с болести, трябва да спазва хигиена и предпазни мерки. И виждате ли на носа как прилепа има бяло? Виждате ли? Супер. Добре, и това е всъщност една гъбичка. Тя се казва белоносата гъба и прилепите се разболяват от нея. Тя живее в пещерите, тази гъбичка, и може да засегне прилепите само когато спят зимен сън. Защо само тогава? Защото прилепите, като спят зимен сън, и тяхната телесна температура много спада. Примерно, ако в пещерата е 5 градуса, и там ще стане 5 температурата на прилепа. Добре, я да видим сега защо са важни прилепите. Това ви е снимка на един прилеп от Българска гора. Той се казва широколух прилеп. И както ви казах, всички прилепи в умерените ширини, те са много важни за нас, защото ядат насекоми. И съответно, когато ги има прилепите, ние няма нужда, например, да пръскаме с много пестициди върху нивите, защото прилепите и без това изяждат тези вредители. Ето тук даже съм ви сложила и малко факти, които могат да си прочетат хората. Всъщност прилепите хачат толкова много енергия, че само за една нощ могат да изядат повече от 100% от собственото си тегло. Особено когато си имат бебета, които трябва да кърмят. Което означава, че това е огромно количество насекоми, които се изяждат. Ето и в това, което виждате, е една снимка от наше изследване в България, в пещерата Гаргина дупка. Всъщност тази голяма кула, където се е качил човека, това е кула от прилепно гуано, прилепно ако. И всъщност учените, той изглежда малко гадно така, обаче той ни дава много информация. Защото в лабораторията, когато ние го изследваме, ние можем да разберем какво са яли и прилепите. И всъщност в това изследване открихме, че прилепите ядат много насекоми, които за нас са вредители, включително и в България. Това пък е снимка на един плодояден прилеп. Виждате ли колко са различни? И тези плодоядни прилепи живеят в тропическите и субтропическите райони, т.е. в джунглите. И те не спят зимен сън, защото там е топло и съответно през цялата година има храна. И те не се хранят с насекоми, хранят се с плодове най-вече. И сега защо това е полезно за нас? Защото прилепите, като изядат плодовете и след това летят из гората, могат да разнасят семената на растенията. Също така има и прилепи, които се хранят с нектар и по този начин те вършат в джунглите същата роля, както у нас, например, вършат пчелите. Тоест те опрашват растенията. Тоест изключително важни са прилепите за горите. Ето, виждате, че всъщност над 500 вида растения в тропиците се опрашват от прилепи. И още повече растения имат семена, които се разнасят от прилеп. И това се отнася и за много растения, които ние ядем или ползваме по друг начин. Това са хубавите плодове, манго, папая, банани, кафето, агавето, от което се прави текилата, какаото също и много-много други растения. Тоест, ако ги няма прилепите, ние много трудно ще разполагаме с тези растения. Трябва да ходим да си ги опрашваме самички едно по едно, което ще стане по-трудно. И сега вече да се върнем на темата. Разбрахме защо прилепите са полезни за нас и защо трябва да се грижим за тях. И какво знаем сега още за тази болест?
аз ще ви разкажа историята на нейното появяване. То всъщност учените, които се занимават с нововъзникнали болести, то е малко като детективска работа. Откриваш за първи път някакво явление, после се чудиш и започваш да изследваш откъде то е дошло. И това, което виждате сега тук на снимката, е пещера, наречена Хоус. Тя се намира в щата Ню Йорк, в Северна Америка. И може да видите, че тя е една туристическа пещера, която всяка година се посещава от страшно много хора. И през 2006 година биолози изведнъж откриват, че масово прилепите имат такъв бял нос, какъвто ви показах по-рано, и са умрели. Тоест, представете си една колония от прилепи, от няколко хиляди прилепа, която обикновено живее на тавана на пещерата. Ето, хората минават с лодката под нея и изведнъж отиват биолозите да проверят какво става с прилепите и ги намират всичките на земята умрели. И те в този момент не знаят какво е това. Тази болест е неизвестна. И те тогава и дават за първи път име и я кръщават болест на белия нос, защото това е което се вижда, това е което знаят за нея. Прилепите имат бял нос. Но не се знае още откъде тя е дошла. Ето ви още веднъж една снимка на прилеп с бял нос. Тук по-хубаво може да видите как гъбичката му расте и на ушите, и на крилата. Този за щастие си е живичък. Аз реших, че няма да ви показвам на умрели прилепи снимки. А този от България, аз ви казах, че тук не умират. И ето хората какво направиха. Взеха проби от прилепите, занесоха си ги в лабораториите, започнаха да ги гледат под микроскоп. И ето това на синята снимка. Това всъщност е микроскопски препарат на много голямо увеличение. И виждаме тук как изглежда гъбичката. Тези завитите неща, дето са малко като бананчета, това са нейните спори. Спорите при гъбите са както семенцата при растенията. Т.е. една спора, ако попадне някъде, от нея може да порасне цял нов гъбен организъм. Само че те са микроскопични и не се виждат. Т.е. ние можем да разнасяме такива спори, без да знаем за това нещо. А пък на снимката с паничките, това се казва петриеви панички, сме отгледали в лаборатория култури на тази гъба, за да изследваме по-добре. Така, я София иска да каже нещо. А може ли, например, ако някой се опита, нали, е така да направи и се опита да го махне, ще може ли да се като чопли това гъбичка? Да, ами самите прилепите, както и другите животни, те си почистват козината и те в действителност се опитват да си я махнат. Това на тях им пречи, защото ги събужда. И съответно те, дори да си махнат гъбата, те умират от глад през зимата. Тоест не може това да реши проблема. Освен това, гъбите те се размножават много бързо. Една такава микроскопична спора да остане и от нея пак може да порасне цялото това нещо. Спасяват се прилепите от болестта, ако успеят да преживеят зимата, защото тогава те излизат от зимен сън, става топло и тяхната телесна температура става висока, над 30 градуса, 37 градуса, както при нас. И тогава гъбата умира, защото тя не може да живее на топло. Но въпрос е да преживеят зимата. И ето, ние в България, това е снимка на Балабанова дупка, това е моето работно място, когато не съм в лабораторията. Ние за първи път открихме тази белоноса гъбичка там. И какво се оказа? Изобщо, когато в Америка започнаха прилепите да умират, и учените в Европа разбраха за това нещо и си казаха: ама дайте ние тук да проверим в нашите пещери дали има същата гъбичка, за да вземем мерки на време. Ако я има, ние да предпазим нашите прилепи на време.
какво се оказа. Започнахме ние да проверяваме в пещерите. Всъщност, моят научен ръководител за първи път откри белоносите гъба в Франция. А пък аз, заедно с тази моя колежка, тя се казва Ния, която виждате на снимката, за първи път я открихме в България. Обаче нашите прилепи не умираха. Имаха си бял нос, но не умираха. Оказа се, че в цяла Европа и в цяла Азия прилепите са си добре. Както вие, нали, ако ходите на плуване, имате гъбички на краката, няма да умрете. Обаче в Штатите и в Канада умират, защото болестта за тях е нова и те нямат имунитет. И това е характерно за всички болести. Например, хората, когато европейците са открили Америка, нали, знаете, Христофор Колумб, и след това страшно много европейци започват да се заселват в Америка. И започват да водят и война с индианците. Обаче най-много индианци умират не от войната, ами от това, че европейците са им занесли нови болести. И те нямат имунитет срещу тях. Тоест, примерно, за един индианец, който никога не се е срещал с грип, да речете, грипа е смъртоносен. Това се случва винаги, когато една болест е нова за дадено място. Това е вярно и за хора, и за животни, и за растения. Тя е много, много по-опасна. Стигаме сега, разбира се, до лекарствата, както всички попитаха. Казах ви, в Америка болестта на белия нос е много голям проблем и съответно много голям брой екипи от учени, те сядат и казват, тук ще започнем да измисляме лекарства за прилеп. И в лаборатория, в действителност, наистина работят вече много, много неща. Имаме най-различни препарати, имаме бактерии, които потискат растежа на белоносата гъба. Тези хора, които виждате на снимката, са учени, които са направили ваксина, която се пренася от вирус. Тоест учените геномодифицират вирус, използват само неговата обвивка и вътре слагат ваксината. И по този начин прилепите, като се заразят с обвивката на вируса, те всъщност биват вакцинирани. И това в лаборатория е доказано, че работи. Какъв е обаче проблема? Защо е много трудно с вакцинирането на прилепите? Ами защото те са диви животни, при това летящи. И живеят на колони от хиляди, а понякога и милиони прилепи. И ние не можем да ловим всеки прилеп по-отделно и да го вакцинираме. Има нали, някакви идеи, например да се направим ваксината на спрей и след това да се напръска върху цялата прилепна колония. Това не е невъзможно, но става много, много трудно и струва много пари. Освен това е много трудно ние да намерим всичките прилепи, защото много от тях те се крият в някакви цепнатини в скалите, да речем, или пък са много високо. Но все пак, разбира се, си струва да се опита. Но е много важно да се внимава, защото ние не можем много отровни препарати, убиващи гъбичката, да разпространяваме в пещерите, защото там живеят и други микроби, които са полезни. Тоест, ние като тестваме лекарства, които да убиват болестта, трябва много да внимаваме те да не убиват по случайност други неща. Защото по този начин можем да нанесем повече вреда, отколкото полза.
А пък самата аз наскоро реших да проведа един друг експеримент. Аз като започнах да се занимавам с темата и на мен първият въпрос беше както и на вас. Ми, дайте да помислим как прилепите да ги излекуваме. Но колкото повече се занимавах с темата, толкова повече ми става ясно, че лечението на животни в дивата природа е нещо много, много трудно. И затова се замислих, добре, не е ли по-лесно ние да се върнем още по-назад? Няма ли как да предотвратим разпространението на такива болести, чието причинители живеят в пещерите? И ето на тази снимка ние сме в една българска пещера, Колкина дупка, и виждате ли колко сме мръсни? Целите сме покрити с скал. И аз си зададох въпроса, добре, дайте ви, значи, щом белоноста гъба живее в пещери, в калта, в пещерите, то сигурно е възможно ние като се изцапаме, всъщност върху нашите дрехи също да имаме гъбичка, без да я виждам. Аз, нали, ви казах, че тя е микроскопична, може само под микроскоп да я видим. И съответно, обаче ние така, ако я пренасяме, и ми можем да заразим други прилепи, ако отидем на друга пещера. И аз затова реших да направя експеримент и да проверя това нещо, дали е възможно да стане хората, дали по своите дрехи пренасят белоносата гъбичка. И ето, това е едно видео от входа на пещерата Балабанова дупка. Може да видите по какъв начин аз си събирам проби от собствените си дрехи, за да не са в лабораторията. И да видя след това какво става там. Лекарите използват същите тампончета, те са стерилни, когато искат на вас да ви направят тест за някакво заболяване. Да, първо да ви кажа, че да, наистина намерих гъбичка по дрехите на пещерняците, което означава, да, хората, когато се изцапат, всъщност пренасят много микроорганизми. И после реших да видя, чакайте сега колко време микроорганизмите оцеляват. Защото те, ако живеят малко върху дрехите, можем да не се притесняваме, нали така, ако и сами ще умрат. Обаче какво се оказва, че те не умират. Ето, това е една графика на един експеримент. Аз си нарязах парчета от пещерна екипировка в лабораторията, нарочно ги заразих с белоноса гъбичка и на 5 дена още живи. И също това си съвсем графики. Това тук са броя дни. И това показва количеството на колко спори на гъбичката е имало. И я тук, София. Така, момент. Кажи. Вие казахте, че тази болест не може да се зарази човек, нали? Да, точно така, не може човек. Когато проверявате прилепите, какви инструменти използвате, за да ги лекувате прилепите? Моята работа специално, тя не е свързана с лекуването, а по-скоро с предотвратяване на разпространението. Реално експерименти за лекуването на прилепите за сега само в лаборатория са направени. Но хората още се чудят как е най-удачният начин вече да ги дават на прилепите в дивата природа. Тоест трябва да се измисли специален начин за разпространението на тези лекарства и пък ваксини. И да се учените да си помислят хубаво и да решат дали ще донесе това повече полза или повече вреда. Защото ние, например, ако не сме сигурни за ефект още на една ваксина,
не е време да я даваме. Тоест, ние можем да прилагаме в дивата природа такива неща, само ако вече сме получили ефекта, както за прилепите, така и за други организми, някои други пещерни животни, да речем. По същия... Добре, кажи. Кое е същия са? Така, още малко имаме от тази презентация. И вече който иска може да остане да задава въпроси, а който иска може и да си тръгне, ако му омръзне. Защо? Защо какво? Боже, ми не искам да свършва. Добре, ако не искате да свърша, после след презентацията може да задавате въпроси. Кажи, Ирина. Имам въпрос. Защо на прилепите сънцето им пречи на очите? Ами тя не им пречи точно на очите, на снимката така беше пораснало. Иначе не им пречи, те си виждат, а пречи ги с това, че ги дразни и не им позволява да спят зимен сън. И те си израсват, че не ги запасват. Иначе не ослепяват от нея. И ето сега, това е един експеримент. Сега това е графика от научна статия, не знам колко я разбирате, но искам. Това е процент. Тоест, ако си изперете екипировката, 15% от спорите на гъбичката остават върху нея. Тоест, значително намалява. А пък ето тук, виждате, ако изперете, примерно, в пералнята и сложите и прах за пране, съвсем маничко спори на гъбичката остават. И това е валидно за... Нали, това вашите майки ви го казват и без да са направили специален експеримент в лабораторията, че когато си изперем дрехите, ние убиваме и по-голямата част от микроорганизмите там. Тоест, това е много важно, нали, както и сега по телевизията ви казват, че трябва много хубаво да си миете ръцете, за да не се разболеете. Това се отнася за абсолютно всички болести, не само при хората, ами и при животните. Тоест, ние когато пътуваме далече, преди да се качим примерно на самолета, най-добре хубаво да си изперем дрехите и най-вече обувките. Ако сме ходили особено на планина. Защото тази почва в планината, примерно, ако сме отишли на Витоша, има витушка кал по обувците. Обаче там може да има някакви микроби, които ние не ги виждаме, които мястото си имаме на Витоша, т.е. те са полезни там. Обаче ако ги занесем, например, в Австралия, те там може да не са полезни, а напротив да причинят заболяване. Тоест, ето, това е един начин, преди да се появи някаква болест в дивата природа, ние да помогнем за нейното разпространяване. Тоест, много хубаво да си перем нещата, когато пътуваме. И също така, ако отиш на екскурзия някъде далече, Не си носете камъчета, парчета, дърво и такива неща, защото в тях също има микроби. И те на мястото, където си живеят, са полезни. Обаче ние не знаем всичките видове микроби по света все още. Ние те първа започваме да описваме какви видове микроби има. Повече от тях не са ни известни дори на най-умните учени. Пренасяйки такива неща, примерно парчета дърво, ние можем да разболеем дърветата на друго място. Или пък ако си купуваме някакви екзотични домашни любимци, трябва да внимаваме те да не са взети от дивата природа, защото те също могат да имат болести. Ако купим такъв домашен любимец, трябва да изискаме от продавача на такива животни да ни даде сертификат и информация откъде идва това животно. И ако няма такава информация, по-добре не си го купувайте, защото може да разболеете местните животни по този начин.
Аз в следващата лекция ще ви разкажа за една болест пък при жабите, която се е разпространила точно така, чрез търговия с домашни любимци. И да се върнем на пещерняците. Сега аз им казах, нали, че трябва да си перат дрехите. Това е едно много смешно кличе. Една приятелка, как ето тук си пере гащеризона в река. Защото представете си, майка, и колко ще си ядоса, ако го сложи това кално нещо в пералня. Това ние си перем в реките. И това е изключително забавно. Обаче, то не е чак толкова ефективно. За това, а за пещерняците какво предлагам? Най-лесно е те да си услужват с екипировка, ако ходят някъде далече. Примерно, аз искам да отида на пещерна експедиция в Австралия. Прочела съм, че там има много големи пещери, много интересни плодоядни прилепи, искам да ги видя. Обаче аз не знам какви микроби живеят в Австралия и дали българските микроби няма да са вредни за там. И затова, което мога да направя, за да съм сигурна, че с нищо няма да навредя, обаждам се на австралийските пещерняци и казвам, може ли да ми служите с ваш гащеризон, за да не нося моя, защото по него може да има микроби. И по същия начин, ако австралийски пещерняци искат да ми дойдат на гости в България, аз мога същото да направя. Те да не носят никакви неща от там, които може да са мръсни, а пък ние да им дадем местни. И по този начин ние можем да предотвратим разпространението на много заболявания. Защото аз сега ви разказах само за едно. Само че в пещерите има хиляди микроорганизми, за които ние нищо не знаем. Може никаква болест никога да не причинят. Обаче проблем е, че когато болестта вече се е разпространила, ние много трудно можем да лекуваме животните. Затова по-добре нашите усилия да са насочени към предотвратяването на разпространението на такива неща, това ще е много, много по-лесно и много, много повече може да има положителен ефект за опазването на природата. Това беше сега от мен на тази презентация. Който. Така, момент, я да видим дали може да се виждаме.